Здрасти, тук е Мирослав Морски и аз свиря музика с Джан Гозе. Гледайте Music Space TV. Йо! Аз съм Антония Антонова, тук съм с Миро Джан Гозе, здравей! Миро Морски. Миро Морски, здравей! Здравей, Антония! Кажи ми, как вървят нещата с групата? Събрахте се 2010-та, ти преди това замина за Лондон, заряза ги, защо така направи, кажи? Бре, ти имаш много информация. Естествено. Така ли трябва да говоря или така ще се чуе добре? Мисля, че така също ще се чуе добре. И сега директно ли сме или... Или ще го режете после? Не сме много директно, може и да не го режем. Не се притесняваме. Да. Добре, бандата е супер в момента, да. Страхотно се чувствам, защото бандата работи, правим нови неща, хубави позитивни песни, песнички, хубави неща. А ти какво прави в Обединеното кралство? Кажи сега. Ами, хората обикновено като отидат, почнат да работят. Значи отидох там, работих с илюзията, че ще спесте някоя парица. След 3 години работа и спестяване, сякаш мълния му удари по главата и аз усетих, че всъщност аз губя времето си по този начин. Трябваше да стигна до самосъзнанието, че аз съм артист всъщност и се занимавам с изкуство и с естество. А добре, какво се промени между другото от времето на Луди Жаби? Ами, не бих казал, че сме станали нещо много по-добри или... сме правили различни песни. За мен това е просто... Аз правя различни песни. Това ми харесва, опитвам да направя това, опитвам да направя другото. Ако стане, ако се получи, супер. Ако не стане, друго ще направим. И не се опитвам отдавна да... шашкам някого с музика или с нещо. Просто са... хората се радват. Направя нещо, дето на нас да ни хареса. Ако нас ни хареса, може и да ни хареса и на хората. Можеш ли да изпееш нещо за нашите зрители? Кратко, малко нещо, каквото ти идва сега. Искам да изпея нещо без думи. Пати-пата, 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 да-да. Пари-ди-да-да, да-ди-да-ди-да-да-да. Сега сещам едно нещо, идваме. Едно нещо на Шостакович, едно парче. Ти-да-да-да, да-да-ди-да-да-да-да.